седи в джага. Презаредена помпата. Бате, как умря от... Майко мила. Те, защо умря от този глупак? Да, се трапнах. Да. Теди? Теди? Теодоре? Идват! Стой, 70! Другия на лок, брат! Убий другия! Браво, бе! Теодоре, говори, бе, брат! На мене! Остави ме на мира, бе, бате! Теодоре, моля те, брат, говори! Да, ти поспами още малко. Теди, ела до мене! Двамата! Бате, включих си джойстика, нямат... Тия не мога ме пипнат. Хюба! 30! Много лесно. Бате! Теодоре, моля те, брат, говори! Не те чувам, да знаеш, ако говориш. Ще едно на някой. Не бе, брат, ама ти... Майка ти... И, ами сега... Бах ти глупачите, бате.
6-3. Teodora, ova do mene, brzo, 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 brzo! Ah, majka ti! Lele, majku milo. To je vrat AFK. Teddy, ova do mene! Imavaj! A mi sega? Теодора, защо се респалваме? Говори! Бате, плиз, говори! Честно! Да, брат, ти му! Мами, деш? Бате! Теодоре! Просто кажи, че не мога да говориш, или? Аре, довиждане! А, майко мила, как ме нерва тия говеда. Ева до мене! А, майка ти! Майко мила! До мене са! До мене са двамата! Теди! Трапнах се. Стоп!
TikTok, TikTok, TikTok. Na mene, na mene! Bate, ma, ti ne spija! Majku mila, to... Bate, še go nahrana, samo da go vida. Še gi bijem 15 na 14, jaz ti kazam. Teodore! Да, честито! Деца! 150! Браво! Бате, Теди, ако ме чуваш, денси нещо, моля те! Дей си нещо, ако спечелиме тоя рунд. Бате, къде си по дяволите? Нок! Аре, последен рунд и ги бием. Джи-джи! Ела гейм! Тоест ела парти! Джи-джи, гайс! Ами до 20 ка ме по принцип чуят ме уби 10 пъти през стената. Моля, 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 кокошки не коля! Ето! Ето бе, брат! Бабате, аз се едитвам, бе, бич! Аз се едитвам! Бе, брат, тя не ми се прави на отворен сам. Бате, брат, той е пиесът ти е по-бавен от живота ти! Е, си... Е, свали, бе! Е, брат! Бате, просто FPS-а ти! Стефане, Стефане, чакай само, чакай малко да ти кажа. Така, FPS-а ти просто е по-бавен от моя. Първо защото аз съм си сложил допълнителна памет към PlayStation-а. И за това по-бързо едитвам от тебе и ти бия 200. Е, да бе, бате, той и Теодор си има една океал. Да бе, 180, то ми набит 190 и ме уби през стената. Отново ме уби през стената. Отново! На Теодор му наби 170, то клекнал ми наби 200. Да, аз набих на Стива. Ами Теодор е компи, игра от компа. Той ми наби 190 и ме уби през стената. Пичове, само да кажа, Теодор игра от комп някъде ноември месец, декември месец, когато си го взе. Айде, умирай. Аз да умирам. Пич, виж си резултата. Моля те. Охо, 120, къде ми си ти, бе? Айде. Само ви... Не, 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 искам да видиш резултата. Айде, умирайте, умирайте. Умирайте, 20 цъкам, умирайте. Майко мила. Да, брати, като стигнем 20... Като стигнем 20, ще викат, аре до 25, аре до 25. Абе, аре, не ми говори, това го казвай на ония най-хубият приятел Азен Клапзи. Айде, вземи си, балъче. Айде, вземи си и ти. Айде.
Денис е едно тех дел, че айде, айде. Ти нямаш тех дел, нямаш и скинове. За саламчета, за саламчета, момчета. Какъв салам ти, това пътя не можеш е там, пътя е там, бате. Пътя е там, пътя е там. О, помниш ли когато ме експозваше, получаваше един лайк и то от само себе си, пич. Ха, да, да, където са, кой го казва, пичи, който слага скриншот, остари скриншоти при това. Съжалявам, това беше без да искам. О, без да искаш ли бе, без да искаш ли въстиване? Да, без да искам беше това. Бе, брат, аре не ми обяснява неговите родители не му да играе Fortnite, защото е жена. Колко казва, колко казва малката тъпа жена, брат, дето не му дава да излиза от мене. Комоцио! Еми да, не ми се излиза с теб. Аха, майко, само това ли знаеш? Да, заклеем си, че напишем Теодор 200, бе, брат. Не ми дава да бил... Опа, сламка, май беше леко пикаксна, съжалявам. Аз съм отнеш ли, не ми дава да бил да... Брат, еми не бюди, съжалявам. И какво ще не кикнете? Чото брат, ние играме за фон, вие ни токсате. Какъв ти е зор да излизам с тебе, бе? Кажи ми, кажи ми, какъв ти е зор да излизам с тебе, бе? Не, аз нямам зор, просто да... Просто на тебе не ти дават да играш с мене, брат. Да, аз не искам. И после аз съм бил жената. Аз не искам. Да, брат, аз не искам. Тогава шо играме две въобще, бе, глупак. Ти сам се опита за позите. 180, брат. Айде, вземи си балоче, вземи си балоче. Стави се на себе бил. Не знам да може и да се е хилнал. Айде, вземи си ти балоче, айде, вземи си лека. Айде, вземете си и двамата, айде. Айде, той е фуклюто да си вземе, бате, айде да си вземе. Чак. Балоче, бате. Аз не искам да излизам с предатели, които лъжат, брат. Само аз не искам да излизам с комоциум и брат, дето не знаят къде се намират. Ами за какво ме инвайтваш и ме и за какво искаш да излизам? За да ви биеме 3 в 3, може би. What the fuck? Да, ясно. От, не ми дай да мърда. Ооо, качи ме пикексваш, вземи си, бе. Вземи си, качи ме пикексваш. Айде, вземи си, бе. Бата на един рун сте ни. На един рун сте ни. Еми, айде бийте ни, да, айде бийте ни. Сигане, аре 1v1 после, аре 1v1. Айде, айде, Планка, ти ще го разцепиш, бе, брат. Планка, планка! Играй с 0-10 и с баща му, бата, защото нема приятели, нема с кой да излиза. А, бе, точно ти ли ще ми се отваряш, бе? Топа, бе, малка бухта, като те видя на живо, мълчиш, бате, партиш те едно. Майко, не мога се разправам с идиоти. Еми, идиоти, идиоти, като тебе викаш. Не, аз ако говорях за мен, щях да кажа, че съм аз. Говоря, пикексвам тебе, брат, Теодорчо, Теодорчо. Стефане, само да ти кажа, ако говорих за мене, щях да кажа за мене. Еми, ти говори за себе си и твоите компания, бе, брат. Не, не, говоря за себе си, говоря за вас. Абе, това си ти, Стиване, това си ти. Аман, то ти си в тази държава, брат. Да, ще казвам. Имам една снимка, дето това ти е пишката, буквално. Тя няма и един сантиметър, бе, пич. Нула, и Теодор пак ми наби 200, като аз му едитех и му наби 200. Сантиметър. 0-0. 0-0. 1. Мале, кой го казва, то къде играете Fortnite на всеки 3 месеца, защото баща му се кара и го бие всеки ден, брат. Не, бе, да, бя майка ти с камшика, брат, всека вечер, ама това... Давай, добивай, Планка. Добивай се, хилвай с риба, хилвай риба, хилвай риба. Планка, хилни се, бе. Не ми аре, гъгъ, но сте слаби, вате. Гъгъ, ще ми кажа слаба.